Сега рязко сменяме темата и насочваме вниманието към домашното насилие. Както стана ясно, за интимна връзка ще се приемат тези връзки, които са с продължителност поне 60 дни. Как ще се доказва тази продължителност на връзката и може ли промените в закона за домашното насилие да бъдат атакувани в съда? Ще коментираме сега с преподавателя по конституционно право, доцент Наталия Киселова. Добро утро, доцент Киселова. Добро утро. Кажете ни сега, избърза ли се с тези всички промени, които се направиха толкова бързо? Това понятие за интимна връзка, за което ще се счита, са поне 60 дни, тази продължителност заради случая Дебора. Ако направим систематична връзка с предишния ви разговор във връзка с рафинерията, трябва да кажем, че Народното събрание, тъй като става дума все за дейност на българския парламент, некоректно, абсолютно в всякакви противоречия с правото за прекратяване на концесията и по отношение на пристанището Росенец, използва недопустими думи. И даде 7-дневен срок на правителството да предприеме действия. Вие цитирахте вчера от Съвета по сигурността през съобщение, но не цитирахте премиера, който каза, че правителството е затруднено с прекратяването, защото не се прекратява концесията, а се отнема. Отнемане на договор, при сключен равноправен договор е несъществуваща правна фигура. Няма ли наказателни клаузи? И в този смисъл президента сезира Конституционния съд, само че вместо да вникнат в детайлите на сезирането, те се фокусираха върху това, чии интереси се защитават. И същото е и с бързината, с която в рамките на един пленарен ден беше създадена легална дефиниция за нещо, което е фактически съществуващо в живота. И тук вече трябва да търсим разума в законодателя, който нали, не винаги е разумен. Ако сравним съществуващите до сега правни положения, имам предвид лица, които са в брак или живеят в едно домакинство, в широкия смисъл на думата семейство, деца, възрастни хора, роднини на някакво основание, по пряка или съребрена линия, то наред с тези хора, да се добави и отношения, които са фактически в повечето случаи, които в живота, да кажем, се използват най-разнообразни понятия, като ходене, гаджета, нали? Това всички имат представа какво е. Използваме ги всеки ден тези. И Народното събрание се опита да уреди отношения, които не са част от правото. Да кажем, в старата българска правна традиция е така нареченото понятие годеж, между годежа и сватбата. И сега, как може да се установи дали две лица, вече в по-новите отношения, да кажем, това могат да бъдат не само лица от мъжки и женски пол, могат да бъдат и от един пол, как да се установи връзката, за да може, ако е упражнено насилие от единия спрямо от другия, да получат засилена защита, не само по смисъла на наказателния кодекс, но и по смисъла на закона за домашното насилие. Това ще бъде сериозно предизвикателство пред и пред полицията, а по-късно евентуално пред прокуратурата. Стане ли доцент Киселова правен пред... Как да установим кога е началото? Нали? Освен ако не подписват някакъв договор, трябва да кажем, че и в мрежата се появиха такива декларации за интимна връзка или нещо подобно. За започване, за да може да е ясно кога броим тези 60 дни. Първия ден, сключваме двете страни, такава декларация. Да защитя колегите юристи, да кажа, че и юристите имаме чувство за хумор. И това беше една, как да кажа, подаване на ръка, да се види, че трябва да има начин, по който да се установи. Иначе установяването, но това е, разбира се, несериозно, установяването е възможно най-често с свидетелски показания. Когато други хора видят, че двама думите публично на някого оповестяват, че са заедно, да кажем така, най-житейски. Поради се въпроса обаче, доцент Киселова, какво ще се случи, ако мъжът или жената е малтретиран на 50-я ден, на 45-я ден и какво той трябва да търпи още 15 дни да си казва, нека да ме побият още 15 дни, да станат 60, за да може закона да ме защити? Така ли излиза? В правото имате
най-разнообразни начини, по които се изчисляват сроковете. И тогава, когато едни отношения не могат да се уредят формално със срок, се говори за до три пъти или над три пъти. Казано, да кажем така, и в народопсихологията е казано, нали, три пъти мери, един път режи, примисли три пъти преди да кажеш хоп, нали, такива съвсем житейски неща. И ако разбирането на хората е, че те са заедно продължително време или трайна връзка, както използва законодателя, въпросът със срока, според мен, беше излишен. Да, защо изобщо трябва да има един такъв написан защото, срок? Защото се стремят достатъчно възможности да дадат на органите, които да стъпят на нещо правно съществуващо, да помогнат на жертвата. Нали, тук търсим добрия разум в законодателя. Дали това обаче е помощ или ощетяване, но вместо не е много да, ясно. Да се предотвратят бъдещи упражнения насилие, ще се стигне до спор дали е имало 60 дни, отвъд които да се активира защитата на Закона за защита от домашното насилие. Породи се и въпроса дали пък не изключваме така от формата на насилие, ако дете бие родителите си или обратното, ако родителят малтретира детето си, с това понятие връзка, 60 дни, мъж, жена? Или моето тук, разбиране, нали, като правим уточнението, че все пак вече има установена практика по Закона за защита от домашното насилие, че по отношение на деца защитата и до момента съществува по смисъла на Закона за защита от домашното насилие. Тя е неприкосновена като... Тъй като се схваща в широкия смисъл на думата, нали, ако живеят в едно домакинство, е ясно, че няма да се премине към следващата стъпка. В пленарната зала на няколко пъти от няколко политически формации чухме, тези текстове няма да издържат пред Конституционния съд и ще паднат. Очаквате ли да се стигне до там? Текстовете да не издържат? Две от парламентарните групи заявиха, че ще сезират Конституционния съд. БСП и Възраждане. Да, но тъй като в момента Народно събрание във ваканция, предполагам, че е по-трудно събирането на подписи и можем да очакваме, ако има сезиране, есента. Аргументацията обаче за противоконституционност има два аргумента, на които може да се тъпи. Единият е начинът, по който беше приета промяната. В един ден? В рамките на едно пленарно заседание, както вие казахте, в един ден. А другата аргументация е, тя вече е така по-широко тълкуване, дали тази норма, дефиниция по-конкретно, може да се приложи като защита за лица, които са във връзка от един и същи пол. Доцент Киселова, сега тук има още нещо, което колегите сякаш... определиха като дискриминация, защото не е забранено две лица от един и същи пол да бъдат в фактическа връзка. И там точно... ревността, респективно насилието е... понякога е доста по-жестока. И точно в тази връзка, как може да се тълкува обаче случай, в който имаме насилие, съществува насилие между повече от двама души? Защото тук говорим и това, което са установили, което всъщност прецизират депутатите, за връзка между мъж и жена става дума само за двама души. Тъй като рано тръгнах, не съм проверила дали днес е обнародван закона, вече ще можем да видим пълната дефиниция. Да, пълната дефиниция, защото нямаше изписване как изглежда, дали изрично законодателя е посочил две лица. Тогава, когато говорим за насилие, разбира се, че е възможно насилието да бъде упражнено от две лица спрямо трето, като тук вече ще бъде въпрос на доказване само с едното или с двете лица едновременно. Третото лице има връзка и дали
третия човек в, да го наречем, в любовния триъгълник, по-лесно да стане обяснението, е съизвършител или е помагач в упражняването на насилието, но това вече са усилия, които са на полето на наказателното право. Целта, според мен, на законодателя беше, и тя може би ще бъде преосмислена през есента, да се получи защита, когато все още насилието не е преминало у онези граници, при които вече става дума за престъпление. Тогава, когато става дума за престъпление, извършено при условията на домашно насилие, ще бъде утежняващо вината обстоятелство. Но наказателният кодекс си защитава независимо дали има или няма интимна връзка. Просто ще бъде допълнителен аргумент при определение на наказанието. Чисто от юридическа гледна точка, ето и вчера премиерът с четирима министри в частта и правосъдно министерство набелязваха мерки за намаляване на агресията. Има ли как чисто като правосъдно и юридически да защитим хората повече? Създава се и Национален съвет по превенция и защита от домашното насилие. Само със създаване на такива съвети дали ще стане, доцент Киселова? Мерките, които вчера бяха оповестени, са с дългосрочни стъпки, които трябва да бъдат предприети. Премиера много смело каза, че след един месец ще дадат отчет какво са извършили. Всъщност не можем да очакваме, че от момента, в който бъде създаден този съвет, ще спрат всички форми на насилие. Домашното насилие е една от формите на насилие, което се упражнява в обществото, но то поради така медийния интерес сякаш изглеждаше, че всекидневно някой някъде бива нараняван. В този смисъл много, много е важно да се, и това е една от добрите, според мен, мерки, обучение на служителите на МВР, за да разпознават мнимото от реалното насилие. Защото, макар да не беше дадена трибуна, има и доста случаи, в които има набедяване. Тоест, някой, за да уязви друг... Отмъсти. Нали, тази дума вие като юрист, е в етиката. Но, да кажем, за да злепостави, да получи така някакво предимство при евентуално прекратяване на брак, при издръжка, присъждане на правата върху децата или върху общото жилище, може да подава сигнал за упражнено насилие. И в този смисъл много е важно, и тъй като аз преподавам на колеги, които са и действащи полицаи, винаги, когато говорим по тези въпроси, моята препоръка е да гледат на сигнала като на реален. Защото злоупотреби, да, има, но ако има пък летален изход, тогава и белите за тях ще се увеличат повече. Но това е много сериозно усилие, което няма да стане с една програма, утре, да, която правителството е приело. И за това са необходими усилия, както в училище, така в университета, така за обучение на действащи служители, които работят в тия условия. Нещо, което не видях обаче в този план, е как да бъде разкъсана връзката между насилника и жертвата. Защото в първите мигове, когато човек се страхува, дали за живота или за здравето си, или на близките си, той търси подслон да избяга. И всъщност, къде отиват хората, които се чувстват заплашени? Доценки, слава, още нещо искаме важно да засегнем. Въпрос. Може ли по някакъв начин да бъде атакувано тези решения, които бяха взети като мерки за безопасността по пътищата, за да се отнемат автомобилите на пияни другирани шофьори? Това е трети пример, който в рамките на няколко дни, нали, показва колко сме на ръба или отвъд правото. Новите правила в 343Б, ако се не лъжа, от наказателния кодекс,
алинеята, въз основа на която се отнемат моторни превозни средства, всъщност се чете неправилно, защото съда е органа, който може да определи отнемане на движимо имущество, а не полицията или прокуратурата. Разбрахме. Благодаря много. Само на финала казваме, че имахме и анкета по този въпрос. Трябва ли да се отнемат автомобилите? Съвсем кратко казвам, 58% от хората, които са гласували, смятат, че да, мярката е добра и ще даде резултат. Като в Гърция, тъй като номера на автомобила е държавна собственост. Сваляш номерата. Свалянето, отнемането на номера на автомобила е достатъчно. Собственика трябва да си бере грижата за автомобил, който формално не може да се движи по републиканската пътна мрежа. 27% казват, не, няма да даде никакъв ефект, а 11% според тях успехът на мерката ще бъде частичен и временен. Тази норма много по-сериозно ще бъде атакувана, според мен, в следващите дни. Предстои да разберем. Добре, благодарим ви, доцент Киселова.